Технико или мекчко? Уважаеми господин председател, уважаеми членове на изпитната комисия, уважаеми колеги и гости. Ще ви представя моята курсова работа на тема кинематичен анализ на отскок, двойно задно оттегнато превъртане на хълки. Хълките са един от 6 уреда в гимнастическия многобой за мъже. Те се различават от другите уреди предимно по своята конструктивна особеност, а оттам и по характера на изпълняваните упражнения. Хълките са с подвижна опора, което прави изпълнението на упражненията по-трудно и по-различно от техниката на останалите уреди. Тук трудността се създава от това, че гимнастика трябва да внимава както върху движенията на отделните части на тялото, така и за отклонението на самите хълки. Целта на нашето изследване е да се направи кинематичен анализ на отскок, двойно задно оттегнато превъртане на хълки и да се оформят съответните методически препоръки за обучението му. За изпълнение на целта си поставихме следните задачи. Първо, да изчислим кинематичните характеристики на основните ставни звена. Второ, да опишем и анализираме техниката на изпълнение на упражнението. И трето, да предложим примерна методика за разучаване на упражнението. На слайда ще бъде представена демонстрация на упражнението. За демонстратор на изследваното от нас упражнение избрахме националния състезател по спортна гимнастика Филип Янев, който е шампион на уреда хълки от последното държавно първенство. Упражнението от петата структурна група според съдийския правилник на ФИК за мъже 2009-2012 година и е с трудност С 0,3 точки. Приложена беше стандартна процедура за изследване от подобен характер. Упражнението беше заснето с високоскоростен фотоапарат в зала Червено знаме. Разделихме условно упражнението на 3 фази. Подготвителна фаза, основна фаза и заключителна фаза. Фазата на подготвителни действия обхваща между първа и пета поза. Основната задача на тази фаза е да се акумулира достатъчно енергия, необходима за успешното изпълнение на упражнението. С подчертано натискане хълките започват да се преместват напред. По този начин тялото се извежда от равновесие. Следва леко огъване, поза номер 4. И подготовка за преминаване през вис. Основната фаза продължава до поза 10. На слайда е показана динамиката на линейната скорост на основните ставни звена в хода на самото упражнение. Вследствие на мощно замахване, ъгловата скорост увеличава стойностите си, като при поза номер 6 достига 10 радиана в секунда. Активното замахване и мощното дърпане осигурява достатъчно височина за предстоящата летежна фаза. В поза 7 гимнастикът се освобождава от опората. В летежната фаза посредством сгъвателно движение, пози 7 и 8 и разгъвателно движение, поза номер 10, тялото на гимнастика леко увеличава ъгловата скорост на въртене. Така 3/4 от превъртането е завършено. В заключителната фаза на отскока краката избързват, за да посрещнат постелката и осигурят стабилно приземяване. Тялото се сгъва в тазобедрени стави, поза номер 11, и приземява върху постелката, чрез амортизация в коленни стави, поза номер 12. Решаващо за изпълнението на упражнението е амплитудата на маха и мощното дърпане, съчетано с енергично замахване на краката. На базата на направения анализ предлагаме примерна методика за разучаване на упражнението. При разучаване на упражнението гимнастика трябва да владее определена двигателна база на уреда. Стойка, заден въртеж, както и двойно задно превъртане, свито и полусвито. Основни упражнения на хълки. Изпълнение на отскок, двойно задно полусвито превъртане на хълки от стойка. Изпълнение на отскок, задно обтегнато превъртане до гръб върху меки постелки. На батут. Изпълнение на двойно задно обтегнато превъртане с допълнително приспособление еластична лонжа. Изпълнение на двойно задно обтегнато превъртане от батут в трап или на меки постелки, както е в случая. Изпълнение на двойно задно обтегнато превъртане върху самия батут.
На хълки. Самостоятелно изпълнение на упражнението на хълки до напренов трап от стойка. Самостоятелно изпълнение на упражнението на хълки върху меки постелки от стойка или от въртеж. Самостоятелно изпълнение на упражнението в реални условия. Грешки, които могат да възникнат при обучението са: недостатъчно голям и енергичен мах, превъртането е незавършено. При замахването на краката, обвисването е непълно, а главата е повдигната назад, следва незавършено превъртане. При дърпането ръцете се свиват. Ниска първа част на превъртането, тази е под нивото на хълките. Твърде късно разгъване, главата и гърдите нямат преимущество в общото движение назад. На базата на направения от нас анализ стигнахме до следните изводи и препоръки. За правилното усвояване на упражнението е необходимо гимнастикът предварително да владее добре основни базови упражнения. Решаващо за изпълнение на разглежданото упражнение е амплитудата на маха и мощното дърпане, съчетано с енергично замахване на краката. Упражнението изисква технически правилно изпълнение, което позволява то да бъде развито в по-сложно упражнение. При обучението препоръчваме да се спазва последователността на предлаганата от нас методика и само при успешно изпълнение на дадено подготвително упражнение да се пристъпва към изпълнение на следващото. Препоръчваме постоянен контрол върху изпълнението от страна на треньора и своевременно отстраняване на възможните допуснати грешки. Благодаря ви за вниманието. Уважаеми колеги, това е една прекрасно разработена курсова работа. Отлично нагледена. Вълшебно представяне. Познаваме колегата от годините на лекционните курсове. Аз предлагам да приложим правилото на джакпот. Да пишем шестица, без да задаваме въпроси и да установяваме. Аз съм съгласен. Има ли съгласие? Аз искам да задам един въпрос. Интересен. Въпрос след защита ще му задаваш. Не да пишем шестица, без да задаваме въпроси. Интересен въпрос. Честито. Всичко добро. Удоволствие беше за вас. Може да ръкопляска. Сега да ви кажа. Абсолютно.